Здрасти, хора! Аз съм Пролъкс. Днес ще покажа как да... Това е урок номер 1 от поредицата. Днес ще ви покажа как да изтретим на някой снимката. Не да изтретим, да откратим. Примерно на мене. И цъкате да съм бутон на тия двете. Мишката ми не се вижда, зато ви показвам тия молитчета. На таз или на таз? От кои от двете? Цъкаме примерно на тази айде. И запазваме изображението. Ако браузъра ви е на английски, ще пише Same Image As и 3 точки. Цъкате го и трябва да се го запазите където искате. В работния плод или в някъде другаде. И пишете My Photo, примерно, или на някой друг снимката. Сейфнахме го. Ето. В мен така ще ми излезе, но на вие, примерно, напишем Горзен. Да напишем примерно това. Горзен. Да напишем примерно Добре. Това е. Индивидуален и този примерно. 100% няма много хубава снимка. Бане! Примерно това е. Чакай да му спрем клипа. Тъпия му клип да го спрем. Така. И цъкаме пак на снимката му. Този път имате повече възможности. И цъкате пак запазване изображението като то ще е пак същото. Обаче този път не се сейфва само снимката му. Ами гледайте какви работи се сейфват. Ще ви излезе десния млади от клипа му. Пак е същото. Добре, това е върху неговата снимка. Ако цъкнете на YouTube банера му, ще излезе тази снимка и на тия всичките. Добре, надявам се да съм ви помогнал. Ето моя. Абонирайте за още туториали, ако ви интересува. Много съм помогнал и до други нови. До урок номер 2.